Ти къде обичаш да свириш повече? На сватба? Кръщене? Знаеш къде обичам да къде? Свиря? Обичам където има пари и хубави хора. Сега на едно тържество, ако няма пари, ако няма бакшиш, то не ти идва вътре просто да се раздаваш. Аз съм учител. Значи, щом не работя като учител и свиря, работя като музикант. Колко пари най-много си изкарвал от една вечер?